Днес ще снимаме just for fun. Ако се чудите как изглежда influencer in the wild, this is how. Should I help you? Give your hand. Because I'm actually very cold. Please. Getting colder and colder. Yeah. Тази неделя не започна по начина, по който я бях планирала, но пък продължи много приятно. Снимах с една от любимите ми фотографки, Татьяна. Вдъхновението ни беше доста френч шик. Искахме да постигнем нещо, което е малко по-едиториал и което не е типичният инфлуенсър контент, което е и цялостно моят стремеж, както може би сте забелязали. Бях се приготвила с 3 аутфита, но всъщност снимахме в парк, в Южния парк. И имаше супер много хора и честно казано реших, че не е съвсем удачно да се преобличам изцяло, както ми беше планът. Така че се задоволихме с само един малък outfit change. В момента виждате между другото всичко, което носи върху мен, тъй като в края на деня, в крайна сметка стана доста студено. Снимахме доста есенни неща. Татьяна се беше разходила предната вечер да подбере така по-интересни местенца в парка, които да заснемем. Въртяхме се около две доста интересни
дървета и накрая естествено нямаше как да няма полегнала Тодорка, което е моята запазена марка. Та си полежахме малко на земята в есените листа. Мисля, че ще стане доста як фотошут. С нея ми е доста комфортно и осъзнавате ли, че моята паразитна думичка е доста? Ще се опитам да не я използвам толкова много, но е доста трудно. Anyway. Забравих какво казвам. С нея ми е много приятно да снимам, въпреки че сме снимали само веднъж до сега. Но вторият ни път също беше много приятен и много комфортен. Изобщо това да работиш с различни фотографии е много интересен процес, тъй като всеки един от тях си има свой подход, свое виждане за нещата, свой начин на работа, най-общо казано. И освен това, според мен, има и свой начин, по който те вижда и различни неща, които изкарва от теб. Едни са различни неща, които изкарва от теб. И за това ми е супер интересно да работя с различни хора. Въпреки че повечето хора, с които до сега съм работила, всъщност всички хора, с които до сега съм работила, са ми супер приятни. Същото важи между другото и за грима. Всеки гримьор използва своя техника, свой начин да подчертая различни неща в теб. Един път съм една жена, другия път съм друга жена. Днес ме гримира сестрата на една от моите гримьорки и се справи, мисля, че е великолепно. Мисля, че грима стана страхотен. Доколкото мога да ви го покажа сега, ако не ще го видите в фотосесията, когато я публикувам в Instagram. Сега се прибирам, за да мога да си домонтирам този влог, който трябва да излезе днес, или по-скоро искам да излезе днес, нека не използваме думата трябва. Това, което снимам сега, ще го гледате всъщност следващата седмица. И така, доста динамичен уикенд, но това му е хубавото на живота, не е ли така? Да е динамичен, да е интересен, да се случват неща, да се чувстваш малко или много по-жив. Anyway, goodbye. Have a very nice evening. And that is not gonna be part of the vlog because it sounds fucking weird.
Седмицата започва доста интересно с гостуване в подкаст на Българското национално радио. За първи път влизам в сградата на БНР и се радвам, че всъщност поводът беше такъв. Подкастът се казва Дамакаст, излъчва се всеки четвъртък и го организират 4 много симпатични млади момичета, с които се радвам, че се запознах. Доста ме заредиха в интерес на истината. За какво си говорихме? Говорихме си за мен. Представих се, говорихме си за хората с увреждания, за стигмата, която има. Разбира се, не пропуснах да спомена един от големите казуси, които имам аз в този живот, който е свързан с това как е уредено или по-скоро не е уредено паркирането за хора с увреждания в България. Ще чуете. Ако ме следвате от повече време, знаете, че това е казус, с който се боря и казус, с който доста често говоря. Също така си говорихме за това, защо е важно да гласуваш, във връзка с изборите, които минаха и някакви доста други интересни неща. Ще чуете, както казах, първата седмица на ноември, доколкото запомних, в четвъртък. Аз сега отивам да работя, защото закъснявам, но съм предупредила, че ще закъснея. И така, очертава се динамична седмица. Ще се опитам да ви взема със себе си докъдето мога. И ще ви кажа чао сега.